Здравейте! Тази нощ небето на страната ще е ясно, а вятърът предимно слаб. Сутринта обаче очакваме краткотрайни мъгли над низините, котловините и околоводните басейни. Последният вторник на ноември ще е предимно слънчев с слаб южен вятър. Максимални температури между 7 и 12 градуса. В столицата около 10-11 градуса в Пловдив и 9 максимална температура във Варна. Утре в планините слънчево, но ветровито време с максимални температури между 4 и 7 градуса. По нашето Черноморие слаб вятър и максимални стойности между 8 и 10 градуса. В сряда ни очакват много слънчеви часове и временно усилване на вятъра. В четвъртък трайни мъгли сутринта над западната част от Дунавската равнина и Горнотракийската низина. В останалите области предимно слънчево време. Към петък обаче от северозапад се задават дъждове, а в планините над 1600 метра сняг, както и понижение на температурите. До края на седмицата дъжд на много места в западна и централна България, а в планините от сняг. Има повишена вероятност за значителни количества в западна България. А всички сезони са подходящи, за да посетите Хисаря, град с хилядолетна история, привличащ и до днес с благоприятния климат и лековитите минерални извори. Съчетайте балнеолечебния туризъм с разходка из древния град Диоклетианопол. Разгледайте богатата сбирка на археологическия музей и опитайте минералната вода под колонадата, наричана Изворът на младостта. Не пропускайте прочутите римски терми в Хисаря, които са част от 100-те национални туристически обекта. А сега останете с BTV.